шествията и карнавалите са проява на градската празничност от модерното време. Групата е една от многочислените, както казах, наброява над 200 човека, от които има над 200 участника, от които има 27 деца. Има множество участие в община Благоевград, град Симитли, Бобин Прохор, Международния фестивал на маскарадните игри град Перник, където за 2011 година групата получава златен медал за най-атрактивна група. За 2012 година е присъдена награда Златната маска. За 2013 сребърен медал за атрактивност от Югозападна България. За 2014 първо място за най-атрактивна група. През 2013 групата взела участие на кукерски фестивал Кукерландия, град Ямбол, където е спечелила първо място в фестивала. На фестивала състоял се на 5 януари 2014 в град Благоевград. Групата печели награда за най-добра композиция. На фестивала, който се състоял на 4 януари пак 2015 в град Благоевград, групата печели първо място за иновации. На 10 януари 2015 на фестивала в Симитли, древната земя на кукерите, в град Симитли, групата е спечелила втора награда за цялостно представяне от гостуващите групи. На 31 януари 2015 на Международния кукерски фестивал, състоял се в град Перник, групата печели второ място награда на публиката и специална награда група на председателя на Федерацията на европейските карнавални градове барон Хенри Ван дер Крон. Уникалните и красиви кукерски облекла на групата бяха забелязани и харесани не само в България, но и в чужбина, забележете. През 2015 кукерите от сурваканската група са специално поканени от световната метал група Рамштайн и са взели участието в заснемането на музикален клип към новия албум на групата. През лятото на 2015 групата участва в заснемането на сцена от игралния филм Кебаб Роял, приключенията на последния белгийски крал по балканските пътища. Корпорация на Холандия, Белгия и България. Кукерите са заснели рекламен клип на фирма Фикусота и участва в снимките новата на българския играен филм Козият рок. Има още, гледайте какво са ми пратили. Така, на тази годишния 8 общински фестивал на сурваканските групи в град Благоевград групата печели награда за композиция, а на фестивала Симитлия, древната страна на кукерите, състоял се в град Симитли, първо място при гостуващите групи. На 30 януари 2016 година на фестивала в Перник групата печели второ място на публиката и сребърен медал за атрактивност. И още на 13 март 2016 година на фестивала в село Челопеч групата взима първо място в гостуващите групи. На 8 януари 2017 година в град Благоевград групата от квартал Струмско взима първо място за масовост. На 14 януари 2017 година на фестивала в град Симитли групата от Струмско взима второ място от гостуващите групи и пакет за старите занятия. На 18 януари 2017 година в град Перник групата от Струмско взима първа награда на фестивала, първа награда на публиката и златен медал за най-атрактивна игра. Сурваканската група от квартал Струмско, град Благоевград, на 7 януари 2018 година на карнавала град Благоевград взима първа награда за атрактивност. Сурваканската група при квартал Струмско, град Благоевград ще представи обичая посрещане на сурвакарските от чорбаджията и чорбаджийката. На 1 януари обичая Сурм, характерните типажи за областта старци, кукери и други атрактивни роли от старото и новото време. Вие сте
се, днеска е сурва и посрещаме ли сурваскари? Айде, чорбаджи, ставай, я ги идам, че аз тая разсъдала, да съм замесила, източила. Айде, я ги идам. А така, богачка си набрила, айде посрещаме пулката, младоженецо. Айде си живи и здрави, сватощината. За много години, живи и здрави, сватощината, всичките. И Попо иде невести, Попо, а така, Зара не ги спенче с хлебче, с богачката. А така, отче, окъди кащата тука. Ма седни да пинеме по едно вино, днеска не се прости, отче. Седни на суфрата. Айде за много години. Невесто, мечката иде, мечката! Сложи ръкоската да ме нагази малко. А, така. Айде, бе, дай, че чорбаджия да му побуди кръсто. Давай да нагазиш, леко, айде. А, така, за здраве, дай, по-силно. А, така. Ай, за тази години, добре дошъл. И всеки къде да посрещате винаги весели щастливи. Ай, Боже, само за здраве и берекет на къща. Ето го и когато стига, чорбаджи, идвай. Изкарали за свеча изо съндъците от спуска. Гледай, силно пуса. Невесто, и кукирите да гледай. Кукирите ни струмство. Али, къде бяха снимали някакъв филм, бе? Тя. А, така. А, така да изгониме дявола тука от нашата кашта. Чак от Струмско са дойде, гледай. Ето да гледай.
Ovo ni je ukoro nevesta od Strunsko. Muito, mas